И за да видите колко са навлезли в новите технологии във Варна, градът ще има нов дигитален посланник-инфлуенсър. Тя се казва Ахинора и е изцяло генерирана от изкуствен интелект. Проектът започна в началото на тази година, а днес Ахинора вече има хиляди последователи в социалните мрежи. С нея ни среща Нивелина Няголова. Тя е красива, атрактивна, но изцяло дигитална. Ахинора е първият български инфлуенсър, генериран от изкуствен интелект и единствената, която изнасяла реч в Европейския парламент. Вярвам, че всеки генериран от изкуствен интелект човек може да бъде ефективен и етичен комуникативен инструмент в подкрепа на обществени инициативи. Нашата роля не е да изместим хората, а да им дадем повече възможности. Ахинора е мост между дигиталните технологии и ценностите. Ние искахме Ахинора да бъде инфлуенсър за пример, образ за пример и именно поради тази причина си наложихме тези рамки с тези граници, които се опитваме да не преминаваме. Ахинора няма аналог в Европа и ще бъде посланик на българската култура, история и фолклор. Вярвам, че дигиталните хора, направлявани от етични принципи и създадени със смисъл, могат да дадат повече стойност на обществото. Ние можем да работим заедно с реални хора, институции и общности и с общи усилия можем да допринесем за истинска социална промяна. Освен инфлуенсър, Ахинора вече е и певица. Нейната песен "Аз съм българка" излезе през март. И въпреки, че текстът, музиката и видеоклипът са създадени с изкуствен интелект, не правят посланието на песента по-маловажно.